Истината е, че е време да спреш да държиш място в живота си за хора, които не заслужават да са там. Ако има едно нещо, в което съм категорично убедена, то това е, че стандартите за приятелства трябва да бъдат толкова високи, колкото и стандартите за връзки. Време е за малко женски разговори в първия епизод от новата ми поредица "Между нас, момичетата". Тук си говорим за живота, но по-женски. От доста време искам да създам такъв тип рубрика и цялостната идея на този канал всъщност беше това, но все го отлагах. Все пак времето му дойде, така че вземи си чай, кафе или матча, защото започваме. И в първия епизод ще разбереш как грешните хора около теб влияят на теб, твоите цели, твоя вътрешен потенциал и всъщност цялото ти бъдеще. Ако все още не си разбрала, сега ще говорим за това как да определиш кои хора около теб са токсични, как да се отървеш от тях, как влияят на живота ти и как да се справиш с последствията. Но стига сме говорили за общите неща. Време е да започваме. Знаци на токсичното приятелство и видовете токсични приятели. Според мен има 6 основни вида токсични приятелства, като първият от тях е крадецът. Този човек някак си се опитва да открадне цялата ти идентичност, но защо? Защото ти завижда. Понякога тези хора са много трудни за разкриване и е важно да осъзнаеш, че границата между това някой да ти се възхищава и да те оценява и това да се опитва да те спъва е много тънка. Поздравяват те, уж се радват за теб и за твоите успехи, но в същото време ти вътрешно дълбоко в себе си знаеш, че това е просто една фалшива усмивка. Според мен това е най-тежкия и най-трудният вид токсично приятелство, защото винаги, абсолютно винаги, когато ти се случи нещо хубаво, те уж са щастливи, а в същото време изпитват вътрешна злоба и ярост за това, че ти си успял, че ти си се постарал, че ти си направил нещо наистина, а те не са. И приемат всеки твой успех като техен неуспех. Което просто показва, че имаш цялата тази негативна енергия в хората около теб, които всъщност са най-близкият ти кръг. Продължаваме с номер 2 – змията. Това е човек, който винаги знае всичко за всеки, обсъжда всичко във всякакви детайли и ти си мислиш, той обича да си клюкарства и никога не би казал лоша дума за мен. Ще те изненадам, но това далеч не е вярно. Но, момиче, повярвай ми, този човек обсъжда абсолютно всеки малък детайл от твоя личен живот, от твоите тайни и от нещата, които си му споделила с всеки около себе си. Просто се старае да не научиш. Той много умело печели доверието ти, слуша те внимателно, задава ти въпроси и някак си те кара да се чувстваш разбрана, така че просто да можеш да се отпуснеш и в един момент се усещаш, че му споделяш повече, отколкото самата ти би искала и отколкото би споделила на който и да е друг. И в следващия момент просто отива и изпява това някъде. А най-лошото е, че дори не разбираш директно от него. Той няма смелостта да се обърне и да ти каже: аз казах това, аз казах онова. Не, ти разбираш от трети лица. Номер 3 – енергийния вампир. Този човек винаги е в най-лошата ситуация, винаги най-лошото се е случило на него, винаги той е жертвата, винаги просто всичко около него е негативно. Той никога не гледа от пълната страна на чашата, както се казва, и винаги идва да иска съвет от теб, но всъщност просто те ползва за негов личен терапевт и кошче за душевни отпадъци. Той винаги е център на вниманието, винаги трябва да е неговата дума, винаги той трябва да говори. Ако дори си позволиш да вземеш думата от него и да започнеш да споделяш нещо или да искаш да кажеш нещо по темата, той те прекъсва и продължава да говори каквото той си иска и каквото него го интересува. Най-лошото е, че когато се разделиш с този човек, започваш да се чувстваш тъжна, изморена, някак празна и с времето осъзнаваш, че всяка ваша среща ти коства енергия, която ти след това сама трябва да възобновиш. Номер 4. Пиявицата или с други думи използвач. Той използва твоите ресурси, губи времето ти, постоянно иска някакви услуги и най-вероятно просто го прави, защото вижда, че ти нямаш нищо против, той да показва неуважение към теб, времето и усилията ти. Енергията в това приятелство никога не е двупосочна. Винаги ти даваш, ти правиш, ти се стараеш, ти се опитваш, а той взима и няма нищо против. Защото вероятно се извинява и казва, че това няма да се повтори, че това е само сега, че това е просто моментна ситуация, но когато се загледаш между думите и действията му, виждаш, че те просто не си съвпадат никога. Номер 5. Измамника.
Това е човекът, който е най-двуличния около теб. Когато те няма, започва да флиртува с гаджето ти и ако се разделите, би бил готов да му скочи. Възможно е умишлено да говори срещу теб, да ти дава лоши съвети, да се опитва да те саботира, но когато сте така лице в лице, винаги е усмихнат и изглежда супер добронамерен. Така че дори да забележиш всъщност каква игра играе, то да не можеш да се обърнеш срещу него и да му го кажеш, а ако кажеш пък на някой друг, той ще си помисли, че нещо с теб не е наред, защото в очите на хората изглежда като пълно ангелче. Измамника много добре знае как да изиграе картите си, така че хората да не могат да му сложат етикет лош приятел. И завършваме с номер 6, състезателя. Това е приятел, който никога няма да те остави да блестиш сама. Каквото и да споделиш, той винаги има по-добра версия. Каквото и хубаво да ти се случи, на него му се е случило още по-хубаво. А ако се опитваш да се развиваш, по негови думи поне, винаги ще бъде много по-напред от теб. И с времето започваш да усещаш, че разговорите ви не са просто разговори, приятелството ви не е просто приятелство, а едно голямо съревнование за абсолютно всичко. И най-тихия и опасен ефект от това приятелство е, че започваш да омаловажаваш себе си, просто за да не провокираш конкуренция. А като заговорихме за това, то нека да преминем към следващата част от видеото, а именно как токсичните приятелства се отразяват на живота ти. Лошата енергия около хората вече е супер лесно разпространима, затова трябва да си наистина внимателна с какви хора се обграждаш, как те реагират, как те третират, какви са действията им, какви са думите им, дали едното отговаря с другото и като цяло много внимателно да подбираш хората около себе си. Една от любимите ми поговорки е, че ти си средностатистическото от 5 човека около теб. Така че наистина много добре подбирай кои са тези хора и искаш ли да приличаш на тях. Ако ти си амбициозна и имаш желание да се развиваш, но 5 човека около теб всяка събота са в дискотеката, целта им живота е да идат в някои бари да се напият, нямат никакви цели и някаква стойност, която да ти дават и към която да се стремят, нито пък се опитват по някакъв начин да те подкрепят и да ти помогнат да стигнеш до там, където искаш, то момиче ти какво въобще очакваш да се случи? Най-вероятно си мислиш, че си различна и най-вероятно си такава, но колкото повече време прекарваш с тези хора, толкова по-далеч ще бъдеш от това, което всъщност ти искаш. Сега ще ти дам задача, с която искам да ти помогна просто да определиш наистина хората, които са в обкръжението ти, като отговориш на ето тези въпроси. А сега искам да проектираш перфектния приятел в ума си или го напиши на един лист. Искам да опишеш какво прави той в ежедневието си, с какво се занимава, как се държи с теб, как прекарвате времето си заедно и какви са ценностите му. А когато си готова, искам да се замислиш колко такива приятели всъщност имаш. И не е нужно да бъдете еднакви като хора, но е нужно да имате еднаква посока и желание за развитие. Вече обсъдихме токсичните приятели и как се отразяват на живота ти, но нека да видим и как да се оттървеш от тях. До сега не го коментирах, но аз съм имала в живота си всичките приятели, за които вече обсъдихме като токсични персонажи и повярвайте ми, за мен това беше най-трудната стъпка, как да се отделя от тях, след като вече видях, че това не са моите хора и това не са хората, с които аз чувствам добре и с които аз се развивам и отивам на там, където искам да отида. А това не бяха просто хора, които в моята глава идват и си отиват след време. Това за мен бяха хора от семейството ми, хора, които аз приемах супер близки, хора, които буквално бяха част от семейството ми и преживявах всяка една от тези раздели като нещо, което е фрапантно за мен, като например да ми се срути целия свят. Но към днешна дата, последното нещо, за което съжалявам, е, че съм се отделила от тях, защото ако не го бях направила, първо нямаше да съм това, което съм в момента. И второ, нямаше да снимам това видео и нямаше да водим този разговор. Така че като човек с горчив опит в тази тема, мога да те посъветвам. Спри да поставяш чувствата на хората около теб пред твоите собствени и също така ти не си длъжен да оставаш в едно приятелство само защото е старо, имате много спомени и просто сте от толкова години заедно, че не си представяш живота без този човек. Повярвай ми, ти си се родила без него, ще продължиш и напред без него и най-вероятно ще бъде за добро.
Защото миналото ти не трябва да е по-важно за теб от бъдещето ти и това, че в момента ще се почувстваш зле, не трябва да влияе на това, че в бъдеще ще се чувстваш много по-добре без този или тези хора. Ако човек е достатъчно зрял, седни и говори с него, като му обясниш така и така, това не ми харесва, това не ми харесва, просто не искам да остана в тези отношения. Ако е манипулатор, пък просто внимателно и леко, постепенно се оттегли от тези взаимоотношения. А ако те изтощава, просто се махни от тези взаимоотношения без да даваш никакви обяснения, защото просто няма смисъл. Другият ти вариант е постепенно да отстъпваш от тези хора, без да се обясняваш, отказва им срещи и стъпка по стъпка те сами ще се махнат от живота ти. А истината е, че правилните хора няма да се откажат от теб, просто заради една граница, която си поставил, а напротив дори могат да се опитат да се променят. Дойде време за последната част от това видео, а именно как да постъпиш след раздялата. Да, знам, ще боли, да, знам, ще бъде гадно, но това е до време. И повярвай ми, това е повратната точка в живота ти, когато един край се превръща в ново твое начало. И ако един човек си тръгне, то той не е бил за теб. Важно е да запомниш, че някои хора са били част от твоята история, но времето им е било до тук и не са предназначени за твоето бъдеще. Не всяка връзка е създадена да бъде завинаги, както и болката е знак на растеж. От личния си опит ще ти кажа, че е по-добре да останеш сам, но да си в приятна компания на себе си, отколкото да си обградена с хора, които те променят към не това, което искаш и те спират от твоя потенциал, който ти имаш вътре в себе си, но просто не смееш да разгърнеш. Ако трябва да направя едно заключение, то това е: не дей да си ядосваш и да тъжиш за хора, които са си тръгнали. Да, това е нещо временно, но всеки край е едно твое ново начало на собствената ти книга. Защото повярвай ми, като човек, който е загубил много приятелства в живота си, ама като ти казвам много, наистина са много, то по-добре да останеш сам, но да знаеш, че можеш да се подкрепяш, отколкото да си в обкръжението на грешните хора, които да те спират. С това е време да приключваме видеото. А ако то ти е харесало, остави ми палец нагоре, абонирай се за канала и в коментарите напиши имаш ли токсични приятелства и готов ли си да се разделиш с тях. Казвам ти чао и ще се видим в следващия епизод.